Годината е 1796. Дълбоко в една пещера в планината Блу Ридж, на границата на днешна Западна Вирджиния, полковникът от американската армия Джон Стюарт ръководи екип от миньори, които копаят за селитра. Но вместо на ценни минерали, мъжете се натъкват на нещо изумително. В меките седиментни наноси, те откриват тези удивителни ногти. Миньорите нямали представа на какво са се натъкнали. Но полковник Стюарт смятал, че познава някой, който би могъл да има. Затова изпраща останките на своя приятел, запален колекционер на каменолусти и баща-основател на Съединените щати, Томас Джеферсън. Той е един от първите хора, които виждат праисторически останки, особено такива, намерени в Северна Америка. Очарован от тези гигантски ногти, той се заема да определи на какво животно принадлежат. Сравнява ги с илюстрации на кости, които е виждал в миналото, и се опитва да открие на какво най-много приличат. Той дори се опитал да прецени размера на животното. Колко голямо би било то, въз основа на костите, които са открили в пещерата. След като преглежда биологията на големите хищни видове, Джеферсън стига до смайващо заключение. Теорията му била, че животното било подобно на лъв и тежало над 900 кг. Името, което Джеферсън дава на този звяр, било съвсем подходящо. Той го нарича Мегалоникс, което е гръцка дума, означаваща гигантски нокът. Забележителното откритие е от историческо значение. Възможно е то да е доказателство за съществуването на неоткрит животински вид, който е толкова огромен, че според мащаба на тези ногти може да е 3 пъти по-голям от африканския лъв и дори от мастодонта. Още по-вълнуващо е, че след допълнителни проучвания Джеферсън има основания да смята, че това гигантско същество все още живее и броди из дивите райони на Северна Америка. Чували се разкази от пограничните райони за животни, подобни на лъвове, които бродели малко извън обсега на светлината на огньовете през нощта. А има и пещерни рисунки, направени от индианци, на които изглежда са изобразени много големи котко-подобни животни. Но само 2 години по-късно, през 1798 година, се появяват нови доказателства, които поставят под съмнение твърдението на Джеферсън, че колосалният хищник всъщност е лъв. В Южна Америка е открита нова каменелост, наречена Мегатериум, която е свързана с южноамериканските ленивци. Ногтите на Мегатериума поразително приличат на каменелостите на Мегалоникса. Възможно ли е двете животни да са едно и също? Половин век по-късно, през 1850 година, в Кентъки са открити останките на друго огромно животно, които страшно приличат на тези, открити от полковник Джон Стюарт през 1796 година. Този почти пълен скелет най-накрая дава на палеонтолозите по-добра представа за величественото същество, описано за първи път от Томас Джеферсън. Той потвърждава присъствието на животно, което и днес наричаме Мегалоникс, но с намирането на нови, по-пълни скелети успяхме да разберем повече за съществото и в действителност установихме, че това е гигантски сухоземен ленивец. Те били огромни животни с тегло от над 450 кг. Бавно движещи се, поклащащи се по земята, с тъпи зъби за смилане на растения и къса муцуна. Това било много странно животно. А тези мощни 15-сантиметрови ногти, които Джеферсън мислял, че служат за разфасоване на плячка, имали съвсем друго предназначение. Чрез тях те отрязвали клоните на дърветата, за да се хранят като тревопасни. Въпреки че е съвсем различно животно от гигантския лъв, който Томас Джеферсън първоначално си е представял, този вид ленивец в крайна сметка е наречен Мегалоникс джеферсони в негова чест. Западна Вирджиния, 1958 година. Дълбоко в сърцето на планината Алегени се намира елегантният хотел Гринбрейър. Той е популярна дестинация сред американските политици и дори за президента Дуайт Айзенхауър. На 12 декември престижното място за отдих обявява плановете си за изграждане на разкошно ново крило с 88 нови стаи за гости и подземна зала за изложби. Тя била подходяща както за изложби, така и за партита или големи вечери. В края на декември строителен екип започва да разкопава почвата, за да положи основите на сградата. И до пролетта на 1959 година работниците издълбават в земята огромна дупка с размерите на 2 футболни игрища, едно върху друго.
Скоро пристигат множество камиони, които транспортират 50 000 тона бетон до строителния обект. Както се досещате, за този проект са се носели слухове. Хората са се чудели какво строят, защото имало огромна площ с неизвестно предназначение. В допълнение към спекулациите се разкрива, че няколко избрани работници, натоварени с поставяне на гигантски стоманени врати пред подземните входове, са били проверени от ФБР и принудени да подпишат споразумения за неразкриване на информация относно участието си в проекта. Според местните клюки, строителният обект имал нещо общо с правителството. Най-накрая през октомври 1962 година новата пристройка, наречена крилото Западна Вирджиния, отваря врати. В него имало изложбена зала, зала на планинаря, разкошни конферентни зали в театрален стил, а също така и нов офис с степенувани удобства за важни гости. В Гринбриър имало и сервис, в който се поправяли и поддържали всички телевизори в хотела. През следващите 30 години крилото Западна Вирджиния се превръща в хит, като в него се провели стотици събития и хиляди гости се забавлявали. В крайна сметка, слуховете, свързани с крилото, се превръщат в далечен спомен. Тогава през 1992 година журналист на име Тед Губ проучва историята на студената война и как Съединените щати биха се справили с последиците от ядрена катастрофа. В хода на разследването му, негов познат политик насочва вниманието на журналиста към продължаваща тайна правителствена операция, която се провежда в добавеното крило на хотел Гринбриър. На 31 май 1992 година Тед Губ публикува шокираща статия във вестник Вашингтон Пост, в която разбулва мистерията около крилото Западна Вирджиния. Интервюта с различни строителни предприемачи, управители на хотели и бивши правителствени служители потвърждават слуховете, които започнали да се разпространяват още през 50-те години. Между Гринбриър и залата за изложби имало фалшива стена и никой не знаел, че зад нея се намира 18-тонна противовзривна врата, която запечатвала огромния бункер. Разкрива се, че необикновеното помещение, пазено в тайна повече от 30 години, е убежище с 153 стаи, предназначено за 535-те членове на Конгреса на Съединените щати в случай на ядрена атака. В периода на студената война президентът Айзенхауър поръчал изграждането на бункери, за да се гарантира, че правителството на САЩ ще продължи да функционира в случай на извънредна ситуация. Хотел Гринбриър, който е разположен в планината в радиус от 400 км от Вашингтон, е избран да помещава един такъв бункер. В допълнение към стратегическото си и уединено местоположение, това огромно убежище, врязано на 220 метра в склона на хълма, помещава всички удобства от живота над земята. Има 18 спални помещения, огромна комуникационна зона, огромен лазарет, снабден с операционни зали и огромна електроцентрала. И всичко това, докато в конферентните зали имало хиляди гости. Те не знаели, че всъщност се намират в помещения, които са щели да се използват за заседаване от Камарата на представителите и Сената. Но как правителството на Съединените щати е поддържало този огромен бункер без знанието на персоналът на хотела? Хората, които управлявали бункера, били маскирани като работници в сервиза за телевизори, но всъщност били служители на американското правителство. Много от тях били военни. Те ежедневно поддържали този бункер и гарантирали, че цялото оборудване в електроцентралата и цялата комуникационна техника е в изправност. След разобличаването във вестник Вашингтон Пост, правителството на САЩ прекратява дейността си в убежището. След 3 десетилетия сервизните техници напускат постовете си, а бункерът е отворен за посещения от гражданите. – 18 август 1961 година, Капитола, Северна Калифорния. Жителите на това идилично крайморско селище са събудени посред нощ от звуци от нещо, което се удря в домовете им. Това, което виждат, са стотици обезумели птици. Те се забиват в улични лампи, в сгради и дори в полицейски коли. Няколко часа по-късно, когато безумието отминава, къщите, улиците и тревните площи са осеяни с мъртви птици, което шокира жителите на града. Хората са озадачени от това какво е накарало летящите създания да се държат толкова странно. След като пресата съобщава за необичайното явление, спекулациите се засилват.
Един зоолог изказва предположението, че гъста крайбрежна мъгла може да е причинила дезориентация сред местните птици. Но тъй като мъглата е често срещана в района, идеята бързо е отхвърлена. Скоро се появява и друго възможно обяснение, свързано с близката военна база, в която според някои предположения се провеждат експерименти с нервно-паралитичен газ. Теорията е, че именно наличието на такъв газ в атмосферата е предизвикал това поведение у птиците. Но нямало солидни доказателства за такова заключение, така че и тази теория бързо е дискредитирана. И точно когато странният инцидент изглежда обречен да се превърне само в местна легенда, той привлича вниманието на известен филмов режисьор. Алфред Хичкок научава за случая, защото ходил често в северната част на залива Монтерей. Хичкок инкорпорира подробностите от реалното събитие във филм на ужасите, който вече бил в процес на разработка. През 1963 година той пуска филма на големия екран. Заглавието му е «Птиците», а лентата, в която се разказва за спокоен калифорнийски град, внезапно нападнат от колония зловещи птици, е възхвалявана като една от най-добрите творби на Хичкок. 3 десетилетия по-късно, през 1991 година, когато странното събитие е почти забравено, в залива Монтерей се случва ново нападение на обезумели птици. Те отново били дезориентирани и се блъскали във всичко, а хората естествено били силно обезпокоени. Но защо този феномен се случва отново? Учените предполагат, че отговорът може да се крие вътре в самите птици и в това, което са яли. Изследователите събират проби от морските птици и внимателно анализират съдържанието на стомасите им. В крайна сметка те откриват наличието на домоева киселина. Домоевата киселина е естествен токсин, който във високи дози може да отрови нервната система на животните. Тя води до дезориентация, гърчове, кома и дори смърт. Но как е възможно птиците от залива Монтерей да са влезли в контакт с толкова голямо количество смъртоносни токсини? Отговорът се намира в една от най-малките морски форми на живот – водораслите. Домоевата киселина се произвежда от едноклетъчните водорасли, които от своя страна се хранят с различни видове зоопланктон. След това тези зоопланктони биват изяждани от малки рибки, които пък биват погълнати от морски птици. По този начин смъртоносен химикал се изкачва нагоре по хранителната верига. Зоопланктонът и рибите не са засегнати, но морските птици, които ги консумират, са поразени. Това със сигурност би обяснило ненормалното поведение на птиците през 1991 година. Но като се има предвид фактът, че те винаги се хранят с зоопланктон, защо нападенията не се случват по-често? Учените имат теория. Понякога нивата на токсични водорасли в океана се повишават, което предизвиква цъфтеж на отровни водорасли. Не е ясно защо точно се случва това. Никой не се е сетил да изследва труповете на мъртвите птици през 1961 година, както направили учените през 1991 година. Но в Института по океанография Скрипс има един артефакт, който може да докаже, че двете нападения са предизвикани от един и същ токсин. В Скрипс имат проби от зоопланктон, взети от калифорнийското течение в определени моменти. Съществуват проби, взети около 5 седмици преди случилото се през 1961 година. Внимателният анализ на една от тях разкрива, че както се предполага, в храносмилателната система на този зоопланктон наистина има високи нива на токсични водорасли, съдържащи домоева киселина. – 1872 година, Сан-Франциско. Оживеният метрополис е място за игра на богатите, а сред тях е губернаторът на Калифорния и железопътен магнат Лиланд Станфорд, чието огромно богатство му позволява да се наслаждава на любимото си занимание. Едно от хобитата му били конните състезания. В стремежа си да дресира по-добре конете си, губернаторът Станфорд изучава начина, по който те ходят, тръсват и галопират. Повечето хора вярват, че когато конете бягат, поне едното им копито е в контакт с земята през цялото време. Но след години на внимателни наблюдения, Станфорд прави спорно твърдение. Той смята, че докато препуска, този кон всъщност левитира над земята. Други хора твърдели, че това е невъзможно. Как би могъл един кон да се движи, ако и 4 му копита са отлепени от земята едновременно?
Така все едно конят лети. Някои го наричат луд, но според легендата Станфорд е толкова уверен, че решава да докаже твърдението си. Говори се, че Лиланд Станфорд всъщност се обзалага на $25 000, което по онова време е огромна сума, с някакъв човек, че конете действително отлепят и четирите си копита от земята, докато тичат. Но за да докаже убеждението си, той трябвало да разчита на нова технология, която никога не била използвана за тази цел. На Станфорд му хрумва, че може да използва фотографията като начин за действително улавяне и спиране на движението на бягащ кон. След това той наема човек, който е един от най-известните фотографи в Сан-Франциско. Пейзажен фотограф на име Едуард Мойбридж. Мойбридж започва работа в ранчото на Станфорд. Но запечатването на изображение на кон в движение не е лесна задача. Когато Мойбридж е помолен да направи ясна снимка на нещо, което се движи толкова бързо като кон в тръс, технологията за такава снимка все още не е съществувала. Един единствен кадър може да не улови точния момент, необходим за доказване на теорията на Станфорд. Затова Мойбридж подхожда към механиката на проекта по нов и необичаен начин. За да се анализира движението, е необходимо да се видят поредица от изображения едно след друго, които всъщност показват траекторията на това как нещо се движи в пространството. Мойбридж поставя 12 фотоапарата за улавяне на бързо движение по периметъра на конната писта в Станфорд, като за всеки от тях е завързан дълъг конец. Идеята е галопиращият кон да скъса нишките една по една, задействайки фотоапаратите последователно. Това е гениална идея, но дали ще проработи? Мойбридж привежда плана си в действие. И очудващо, когато снимките са проявени, последователните изображения на препускащият кон са на фокус и доказват, че Лиланд Станфорд е прав. Благодарение на изобретателността на Мойбридж, губернатор Станфорд печели легендарния си залог. Но историята не завършва тук. Това, което започва като обикновен залог, дава началото на идея, която в крайна сметка ще промени света. Фотографът решава да направи още една крачка напред в своето изследване на движението. Той започва да разбира как, ако успее да прожектира тези изображения на стената едно след друго достатъчно бързо, те започват да изглеждат така, сякаш се движат. През 1879 година той прехвърля снимките на конете върху стъклен диск и построява дървен корпус. Изобретението е проектирано да се върти и да прожектира изображения върху екран. Мойбридж нарича творението си зоопраксископ. Той е първият в света прожекционен апарат за филми, а Мойбридж подобрява устройството по още един вълнуващ начин, с помощта на жива аудитория. Възхитената публика е готова да плати, за да види движещи се картини благодарение на любопитното устройство. Това е основата на киното. Нямаше да имаме нито филми, нито телевизия, без кинематографичната технология, която се основава на това уникално изобретение. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате за канала. По този начин помагате много за неговото развитие. Благодарим ви, че гледахте и до скоро!